Знаете ли, Гере Боб, как се оправят с 13 годишни келеши, които се мислят за големи хакери чат? Хакват на едната фирма, хакват WordPress. Но това пак преди 15 години. И някакви келеши в някакви такива форумчета, да, имаш някакъв български хакерски форум в кавички. И хакнали WordPress-а, там някакъв Zero Day Attack са открили и директно изпълняват делник и хакнат WordPress-а и вижте ние хакнахме тук WordPress-а, голямата работа, уиски, цигари, пръскал ходорари. И колегата, сам собственика на компанията, много се беше изнервил. И само дали това е история, която дали после ви разказва. И вика, извъня на Явор, и викам, аз ги знам кои са. Те са от Монтана едни келеши, знам ги по адреси. Ако не отидеш, ти аз ще отида. И само Явор казва, моля те, остави го това на мен, благодаря, аз ще се оправя от тук нататък. Ма не сериозен съм. Аз ще се... Нали знаеш, че имам методи за решаване на такива казуси. Аз ще се оправя от тук нататък. Знаете ли, Гере Боб, как се оправят с 13 годишни келеши, които се мислят за големи хакери чат? Особено пък от Монтана, 13 годишни келеши, които се мислят за големи хакери. Това е много забавна история. Значи, Гере Боб са го измислили, нали? Те не са прости хората, те ги знаят кои са естествено. Като си 13 годишен келеш, идва ти една група пред вратата, влизат ти с вратата, но директно, тя маскирани с калашниците, няма тънпън, те отиват просто, това е поучителна акция, то не е наказателна акция, то е поучителна акция. Нали, ти си хакна там някаква простотия, влизат с вратата у вас, ама директно с вратата, всички поучи, и взимат и цялата апаратура на семейството, нали, компютър, телевизор, лаптоп, всичко, защото това са... това е акция Респект, точно така акция Респект. Иззема са всичко на семейството, защото това са, нали, веществени доказателства и те остават баща ти да реши това казус. Защото, Гере, в пълата прати си 13 годишен келеш, пълата прати, но баща ти има механизми за решаване на тия казуси, като са му взели телевизора току-що. Особено, нали, в Монтанско и околията в Северна България, в Северо-Западна България. Така че, нали, те не са прости хората. Да, и е останал апартамента без врата и без компютър и телевизор. Какво ли може да се случи от тук нататък? Какво ли може да стане след това чат? Не съм сигурен какво ли може да стане. Да, Явор, между другото е страшен експерт. Еволата на човека. Жалко само, че системата го използва, като всяка друга система, нали, естествено. Но Явор е страшен експерт.